Настоящата презентация представя визията и инициативите, с които ще отбележим вековния юбилей. В рамките на честване на 100 годишната издаване на луксозен фотоалбум. Албумът ще представлява емблематични моменти, личности и събития от богатата визуална селекция, която ние сме подбрали. Основната задача обаче, вменена на фондацията чрез тази експозиция музейна, е да възстановим липсващите трофеи във витрината на клуба, а именно двете отличия: общинската купа Тримонциум и купата на Съветската армия. За най-малките посетители, понеже чух сега тук лека глас, също сме помислили, ще има 25 метрова мини железница, ще има черно-бял маршрут инсталиран, ще има парен локомотив, лего кът и разбира се, в 21 век няма как да не минем и през интерактивен кът. Подобна експозиция задължително включва зала на славата, ултрас инсталация, няма как да минем и без незабравимия шампионски трабант, който всички помните от 2004 година и последствие после от шествията през 2019 и 2020, когато спечелваме двете купи. Черно-бяла библиотека също е задължителна. Тя ще бъде също на място. Както споменах малко по-рано, на самата изложба ще бъде представен фотоалбума. На тази изложба подготвяме още една премиера. Работи се по проект, който цели да се изработи и пощенска марка. Тази пощенска марка ще бъде своеобразен подарък, както за всички фенове на Локомотив, така и за всички колекционери в България, а и не само в България. Тази музейна експозиция целим и предвиждаме да бъде 10 дена. Официалното й закриване ще е на 26 април по обяд около 12 часа. От тук вече започваме да дигаме много летвата с всяко едно от нещата, които подготвяме, а именно няма нищо по-тържествено от концерт-спектакъл на 29 юни, датата не е случайно избрана. Продължаваме с още по-мащабно събитие, може би вече всички знаете. Това е документалният филм "Пловдивският любимец на 100". Вече имаме и първите снимачни дни. Ще имаме една грандиозна премиера през декември тази година. Със сигурност всичките тези големи събития, които представих, няма да са единственото, което екипа на фондацията подготвя. Има много други неща, които ще вървят паралелно. Вече, може би сте и свидетели, сред тях е заснемането на една специална поредица от подкаст епизоди, които са изключително лични. Така има интересни истории, има много органично се получават интервютата между нашите посланици, между нашите гости. Подготвили сме и много изненади тук. Акцент ще бъдат също така много артикули с лимитирана серия. Ще има специален сет с значки, който подготвяме. Ще има изключителна колекционерска стойност. Ще има още много изненади. Идваме до най-важната част. Фондонабирането. Това е най-важният аспект от всичко. Отбелязването на 100 годишната на Локомотив Пловдив е една обща кауза, която изисква от подкрепа и съпричастност. Няма абсолютно нищо зад тези стремежи, а единствено само да имаме празника, който Локомотив заслужава, който Христо Бонев заслужава, който Ераносян заслужава, който бащата заслужава. И вярваме, че всички ангажирани страни ще бъдат истински посланици на Пловдив пред България и пред целия свят, защото в крайна сметка това е тяхната роля. Благодаря ви за вниманието. Моя страна.